Здравейте, приятели, добре дошли в епизод номер 19 на Minecraft Let's Play сезон 2. И може би забелязвате, че съм с нов texture pack, Affinity Faithful 64 Hexe, т.е. 64x64, но е почти същия като оригиналния. Та имам няколко нови неща за вас днес. Първо, взех кирка с Fortune 2. Мисля, че на 27 лево, което беше голям късмет, защото все пак на 27 лево такъв енчантмент е доста рядко се срещат. Та имам няколко идеи какво искам да правя в следващите епизоди. Едната от тях е да направя монстър спонър, моб трап. И той ще е най-вероятно някъде навътре в океана, за да има максимално голям брой entities спонати вътре. И всъщност това може да е едно от нещата, които ще почна да правя сега. Защото, вижте, само колко кол имам с Fortune 2 кирката и диаманти, 10 диаманта. Също и рел съм си направил, имах още 2 стака желязо. Бях вътре в пещерите и копаях всичко, което ми падне. Не съм избирал нищо. Значи сега ще си остава повече неща. Също това може да ми потрябва. Стикс. Редстоун няма да ми трябва. Това, букшелф. Смолстоуна ще Добре, ще го остава. Кирката няма да ми трябва. Тези стикси имам си вече стикс. А вълната е от паяците, защото събирах много. Лопата, малко лопата има. Добре, значи. Окей. Да си взема кобълстоун. Този определено няма да е достатъчен, но ще се върна за още. Упс. Обаче си мислех до там да направя една пътека. Затова първо ще направя път. Както ви съм сложил много кобълстон да се пече. А тук защо? Про малко стоунбрик и дърво ще ми трябва, значи ще остава още кобълстоун. Ето. Ще 4 дърво. И мислех тук да направя един навес. Няма да е лошо. Но, не, аз имам къща горе, не ми трябва. Оп! Ох. Аз имах стълба, трябваше да слезна по стълбата. Няма нищо. Само изчакайте една секунда, защото забравих да си пусна таймера. Ото. Дали има нещо в този чест тука? Кобълстоун. Само да зареди света, да видим дали... Супер, значи наоколо няма острови. Което е добре. Сега само трябва да видя откъде искам да почва пътя. Може би ето оттам. И да влезне доста навътре в морето. Странен бряг. Значи ще почне ето от тук някъде. Това се не види лопатата ми. Да, ето от тук. И отива навътре в океана. Разбира се, няма място.
Сутра се отърва от... От кое? Труден избор. Торчес не ми трябва. Защо не чуш, че имах поне едно празно място? А, да, дърт. Мах се дърт. Към... Wooden planks. Ох, luck spike. Не знам защо, обаче имам големи проблеми, като отварям и затварям инвенторито, имам големи luck spike-ове. Така, 2. 1, 2, 3. И така. Да, няма да е кой знае какво, просто под през океана. Окей. Така. Мисля, че толкова навътре е достатъчно. Сега малка платформа. Опа, става вечер. Трябва да... О, чек само да видя настройките. Да, знаех си. Към... 3, 4... Ох, света. Кошка. Май го направих пеклено далеч от къщата и сега няма... Ох! И сега няма да мога да се спомня с чудовище. А, какво става? Лак? О, боже! Фърлих си... Притискам дървото вътре, в океана. Там. И с една малка платформа. Оха. Е, стига да е Майнкрафт. Бе, това е глупаво, честно да ви кажа. Не може да се да играя Battlefield 3 и Modern Warfare 3 на максимум и игра с 16 по 16 текстури да ми лагва. И сега вече от тук почваме Monster Spawner. Тук е входа. 3. Към. И сега от тук правим фуния нагоре. Висока 30 блокчета. Значи... Упс.
Ако долу е 64, трябва да стане 94. И от тук мисля, че може да почнем да правим каналите вече, обаче ми трябва още една кофа с вода. Все пак ще трябва да се върна. Не, фенерите ми. Айде де. Чакам водата да се махне. Е. Нали взех с кофата, какво става? А, ето. Към. Тук е един тук. И ще трябва да се върнем за още кобалстон. Ела тук, ела тук. А така. Да си хапна малко пиленце. А и послушах някой в коментарите, съжалявам, не ти помня името. Тоест, мисля, че беше мулти момчил. И ап. Скелет, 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 скелет. Мре. Мре. Опа. Опа. Па, момче, няма да се разберем така, а така. Та някой беше написал в коментарите... А, това е мой шефта от миньоните. Някой беше написал в коментарите, че си губа пилето и наистина си беше така, защото в момента, като го изпича пилето, ми дава, ми възстановява 3... 3 глад, или как трябва да го наричам това, 3 пиленца. А не, че ме възстановяваш само едно, едно или половината. Много малко. Право ще... Още две кофи направо. Не, само още една ще ми трябва. И... Кобълстон. И остават тези неща. Опа. И остава... За какво? Няма място в ковчега ли? Ай, стихай, няма място в ковчега. Ще трябва да ги оставам тук. Санд. Това няма да ми трябва. Това... Това... Е, това може да ми трябва. Каза за сега, това няма да ми трябва. Ротен флеш. Дърта. И... Wooden planks. И разбира се, Майнкрафт пак ми лагна много здраво. Ето, оправи се. Към сега да взема кобълстон. Оле, уже с кобълстон свършва. О, долу в слайм, в слаймс. О, дай да проведем там. Може да има слаймс. Въглища, няма да ми, не ми трябва в момента. Чудя се дали ще има слаймс.
А, тук е. Е, има едно слайм. Тук отдолу почнах да правя втори слой, но... не ми се занимаваше. Умрете, умрете! 8 слайм болос, не е зле. Тук обаче, помня, че имаше още доста кобълстон. Не, горе-долу доста. Слайм боловете, дали ще ми трябва сега? Ще оставя малко въглища тук да има. И това. Окей, да се качвам нагоре. О, ма то таймера ми... изпилка вече. Упс. Загледах се. Много ми се ще да го изкопая. Да ги изкопая тези въглища. О, е, скилз. Ох, най-накрая. Както виждате, копая едно и понякога излиза... ох, мас няма място. Оф, както е. Та копая едно и излизат няколко и това е много готино. И доста ефективно. И както видяхте колко много имам... а... съм изкопал съвсем малко. Форчен е един от най-добрите енчантменти. Ох, да му се не. О, мато. Да, добре. Значи, това ще е за епизод 19, приятели. И очаквайте епизод 20 скоро. Чао, чао!